В присъствието на военното и политическото ръководство на отбраната, министър Каракачанов връчи наградни знаци на отличилите се военнослужащи и цивилни. Призовете са за приноса им към военно-образователната система. Военният министър отбеляза, че като нация можем да се гордеем, че сме дали писменост на всички славянски народи. 24 май ние отбелязваме деня на българската писменост, която, след това поета казва, сме дали букви на си славяни да четат. Тя не е общо славянска, тя е българска. И това е всъщност заслугата на тогавашните български държавници в лицето на княз Борис и цар Симеон. И това е празник, а не че има някаква славянска писменост. Така че ще е празник на всички. Тази година военно-образователната ни система може да се гордее с възстановяването на Висшето военно-въздушно училище Георги Бенковски в Долна Митрополия. Затова сред наградените бяха част от военните и цивилни служители, помогнали за този процес. Той е възстановено от началото на тази година, като така според министър Каракачанов е възстановена една несправедливост, направена с закриването му преди 17 години. Моята амбиция е след някоя друга година, кажем 5, 6, 7 години, Висшето военно-въздушно училище да може да се равнява на Висшето военноморско училище. И тъй като казах няколко години, това, което военноморското училище постигна, беше плод на години работа. Добър екип и разбиране от страна на Министерството на отбраната. Разбирането от страна на Министерството на отбраната го има. И по отношение на Висшето военновъздушно училище. Сега остава хората, които сме натоварили с тази задача, да положат необходимия труд и усилия, за да може един ден, така както преди няколко месеца видяхме една от световните класации за морските училища в света и видяхме там военноморското училище на второ място, един ден, макар и по-голямата част от нас не тук в това министерство, да прочетем в медиите, че и Висшето ни военновъздушно училище е едно от водещите места в света по образование в областта на авиацията. Конкретният повод, за който аз съм награден на откриване на военно-въздушното училище, може би е един емблематичен пример за това как професионално човек може да еволюира от така противник на тази идея до радетел в крайна сметка и до така поддръжник за развитието на авиационното образование. Надявам се този пример да бъде заразителен и за други колеги от военно-образователната система, защото трябва да сме в крак с 21 век и когато всички са обединени около позитивни тенденции и процеси, които ще ни върнат на картата на света в много направления, трябва всички да сме единни и да даваме всичко от себе си, от позициите, които заемаме. На отличените министър Каракачанов пожела да продължават да работят за създаването на по-добре обучени офицери.